Здравейте! И днес времето в страната остава горещо, но на места ще има и кратки разхлаждащи валежи. След обед над Западна България и планините ще се заоблачи и на места ще превали и прегърми. В източните части ще духа умерен източен вятър и риска от пожари тук ще остане от най-висока степен. Максималните температури ще останат между 35 и 40 градуса в района на Петрич и Сандански. За много области, с изключение на източните райони, отново е в сила жълт и оранжев код за опасни горещини. По Черноморието денят е приятен. Следобед ще се усеща обичайния прохладен морски бриз. Той ще задържа температурите около 30 градуса, но ще направи морето малко по-бурно. Времето в планините днес беше спокойно и слънчево в часовете до обяд. Следобед обаче там ще бъде облачно и в масивите на запад ще превали и ще прегърми. Температурите по най-високите върхове ще достигат около 15-20 градуса. До края на тази седмица кратки следобедни дъждове ще има само около планините на Западна България. Температурите бавно ще се понижават и в неделя максималните вече ще са между 32 и 37 градуса. В понеделник и вторник атмосферата ще бъде нестабилна. Грамотевични бури ще има на повече места, главно в западните и централните райони, а температурите ще паднат с още градус 2. За съжаление, обаче от началото на месец август валежите в страната ни са незначителни. В повечето райони те са от 1 до около 5 литра на квадратен метър. Очакваните дъждове през следващите дни ще бъдат главно в планините и като цяло сушата в голяма част от България ще продължи поне още 10 дни. Такова време се очаква. Останете с нас. Хубав ден на всички!